Както разбрахме, уважаеми зрители, от понеделник започна седмицата на водното спасяване във Варна. Тази година проявата ще бъде посветена на 90-та годишнина от основаването на първата професионална водноспасителна команда в България. Как ще бъде отбелязан юбилея, кои ще са акцентите в седмицата на водното спасяване и кои са основните правила, които трябва да спазваме, когато се топваме в морската вода. Сега времето е хубаво, така че хората го правят често. Това ще научим в следващите минути от господин Вили Цеков, който е при нас. Добро утро, господин Цеков. Добро утро. Понеделник, казахме, започна седмицата на водното спасяване във Варна, която ще бъде посветена на 90 години водноспасителна дейност в нас. Е. Как ще отбележите юбилея тази година? Аз първо искам да кажа доброто на всички зрители. Надявам се, че нещата, които сега ще говорим, до някаква степен ще допринесат за по-безопасното и по-веселото изкарване на лятното време в нашия град. Обичайно по това време винаги, нали, тази полемика се събужда, почват въпроси, почват, нали, разни мнения да се ширят. Но сега конкретно за седмица на водното спасяване, мероприятие, което правим вече много години и което е призвано да акцентира вниманието на хората върху проблематиката на водното спасяване. С редица мероприятия насочваме вниманието на хората. Тази година, както сам казахте, тези 90 години са една доста така значима годишнина от създаването на водноспасителна служба, не само по нашите места, ами и в тази част на Европа исторически може да има някакви, нали, несъответствия, но факт е, че през далечната 1928 година, следствие на туристическия бум, който Варна преживява с откриването на морските бани, естествено се появява и необходимостта от обезопасяване на тези капални. Тогавашният управител на баните Лазар Черпански събира рибари от рибарското училище, които имат добри плувни умения, могат да гребат, и основават Зелените дяволи. 8 човека, после стават 10. И така до наши дни. Обичайно в тази седмица акцентираме вниманието на хората върху всичко това, което е свързано с спасяването, с уменията във вода, които са необходими, нали, за оцеляване. Но конкретно седмицата започна в понеделник с една пресконференция, която се проведе в арт-салона на Радио Варна, където бяха изкарани доста интересни така факти от историята, от настоящето и това, което мислим за в бъдеще да се случва. След което се проведе демонстрация по водно спасяване на градски плаж с любезното съдействие на концесионера там. Във вторник се проведи и такава демонстрация на курортен комплекс Златни пясъци, близо до плажа с Ривера, с всичките елементи на спасителната акция, с изваждане на удавника по два начина, един път с спасителен бой, един път без бой, с оказване на първа до лекарска помощ и, нали, до момента, в който реанимационният екип също се появява на плажа, изваждат го човека с носилка, много атрактивно беше, ръкопляскаха хората. Много от тях за първи път виждат това нещо и много малко от тях си представят, че отидейки на плажа може да се стигне до там. А е важно да се знае, че, нали, както и на пътя, като караш кола, трябва да знаеш, че може да има происшествие. Някак си хората всеки казва, ми то на мен не на може На мен да не се може, се ама за съжаление се случва. И като се случи, трябва да сме готови. Нали, това е идеята. И в тази връзка днес от 12 часа ще бъде проведена демонстрация на техники по водно спасяване от деца. Сега ще кажете деца, те деца такова ще имат. Да, ама децата са тези, които са утрешните спасители. Затова те са бъдещето. Червен кръст има така доста добре разработена стратегия за едно преливане на уменията от детска възраст, които да ескалират вече в реални спасителни умения и работа по плажовете и по басейните на тези днешни деца, утрешни спасители. Така че това също ще бъде много интересно. Аз във връзка с това нещо просто искам да подскажа, че вече много години правим едно състезание за деца, което е със спасителни техники и има реални състезателни условия.
нарича се Млад спасител. Почнахме в съвсем малък регионален формат, в две възрастови групи. Станаха три. От миналата година, паралелно с този Млад спасител, състезание върви републиканско първенство за мъже и жени, водни спасители. Сега някои от зрителите може би се спомнят славните години на Варненското водно спасяване с незабравимия Илиан Русев, световен шампион два пъти, с много такива наши съграждани, които имат медали от световни и европейски първенства. За съжаление, това малко затихна, но ние сме така с огромното желание да възродим тази слава на Варна като и въобще на България като един от водещи така фактори в водното спасяване по света. Така че този Млад спасител ще се проведе на 9, 10 и 11 август на санитарно-оздравителен комплекс Камчия. Много интересно състезание. Част от дисциплините са на басейн, част от дисциплините са на плаж. Значи горе-долу сме се постремили да обхванем цялата възможна сфера на проявление на уменията на децата при реални спасителни акции. Има ли интерес в страна на децата? Ами смея да твърдя, че доста сериозно така се прояви този интерес, то най-вече и от вътрешността на страната. Всяка година имаме все повече и повече гости. За наша радост да не тази инициатива намери почва и в други области. Благоевград почнаха да правят такова състезание. Стара Загора, разбира се, нямат море, но това не пречи децата да бъдат обхванати в такъв тип дейност, който нали, да ги запознава, да ги обучава и да ги насочва към нещо, което е важно да го имаме. Спасители по плажовете, спасители по басейн. Да, създават се едни бъдещи млади спасители. И тая година очакваме около 150 човек. Благоевград участват, Лович, Велико Търново. Сериозно присъствие, безспорно. Тази проява също предстои градско първенство по водно спасяване. Така, значи утрешния ден, четвъртък, от 18 часа, всички зрители се чувстват поканени в наблюдение на това състезание, което вече за 10-та година може би го правим. Пак възродено нещо от миналото. Нямаше около 20 години такъв тип състезания. Почнахме да ги правим, чествайки 80 годишнината преди 10 години. Сега вече 10 години неотменна част от така нещата, които се случват по плажовете. 18 часа градски плаж до басейна. Състезание за действащи спасители, не за спортисти само, които тренират нещо, а такива, които реално работят по плажовете. Професионалисти. Да, реално затова и е това час 18, защото хората до това време са на работа. И има три дисциплини, двете са индивидуални. Едната е бягане-плуване, другата е извличане на удавник. И третата е групово извличане на удавник с спасително въже. Всички са много атрактивни и интересни. Кой дойде да гледа, няма да съжалява. Тоест и практиката показва, че тези състезания специално се получават доста интересни. Да, динамични. Пак почнахме един малък формат тук като градско първенство. Последствие стана отворено градско. Идват гости от Бургас, от Влас, Обзор, Камчия. Ще ги има ли сега? Скорпиорт ще има. И от северното, от Албена, мисля, че ще има два отбора. Златни пясъци участват, Дружба. Въобще доста широк така диапазон на... Нали, единственото лошо е, че в сезона спасителите са натварени. Те идват тук да се състезават след като цял ден и то в продължение на много дни са били на това изгарящо слънце. Но въпреки това, аз лично адмирирам страхотно това желание за среща с себе подобни, за обмяна на информация, нови спасителни техники, нещо, ако има нали, консултация. Това са неща, които правят тези хора да се чувстват като общност, каквато те всъщност са. Каквато всъщност са. Казахме общност. Сега много се говори за това, господин Цеков, че спасителите бягат в чужбина, че има недостиг на спасители. Това е реално ситуацията. И че вкарваме спасители от чужбина също. Друго нещо ново, което е тази година. Така да, се заговори. Сега вкаран от чужбина спасител не съм видял тук по нашите
ширини, може би долу на юг има такива. Но истината е следната, че Български червен кръст прави абсолютно всичко необходимо да произведе необходимия брой спасители. Значи миналата година аз направих труда да погледна в отчета за 2017 и имаме заверени към 2500 талона за басейн и 1500 талона за море. Общата бройка прави някъде около 4000 правоспособни спасителя на лице, ако са действащи. Това означава, че брой като брой кадри... Това означава, че хората ги има, но даже предложенията на работодателите, респективно концесионери или собственици на плажа или там плувни басейни, стават все по-атрактивни в финансово отношение. Нали, предлаганията са добри, допълнителните възможности са добри, нали, като пътни храна. Но хората по някакъв неведом начин си търсят по-добра реализация и не всички от тези, които заверяват талони и те, които изкарват курсовете, изобщо практикуват. Друга част, естествено е да търсят някаква по-добра реализация, мислейки, че това нещо е навънка. Аз лично, нали, имал съм тая възможност да работя и навънка, и тук да работя. Намирам, че навънка кой знае колко по атрактивно предложението, като слоя всичките фактори на... Но това си е право на личен избор. Друг е проблема, че за спасители идват хора с не особено добри плувни умения. В смисъл, значи спасителския курс той не е да те научи да плуваш, а да те научи да спасяваш, като вече знаеш да плуваш. И там се получава малко разминаване, но пак така достатъчно отговорни хора така минават. Аз самия съм лектор в тия курсове по водно спасяване и намирам, че почти всички излизат напълно подготвени за среща с реални ситуации в басейн и в море. Да. Излизат добре подготвени спасители. Основните правила, които хората трябва да спазват за безопасност, господин Цеков, при къпане през лятото. Аз с този въпрос така също доста често се налага да отговарям. Преди това да приключим със седмицата на морето. Да, всъщност да кажем, четвъртък, че е това състезание, да, и в петък. Петък. В юнашкия салон, нали, една култова заварна сграда. Това нещо също е традиция. Място, където са се случвали неща и пак благодарение на редица процеси продължава да се случват. Както състезанието ще бъде на мястото, където фактически се е създала тази команда, в 10 часа в юнашкия салон ще бъде проведена конференция по водно спасяване, където ще бъде направена една ретроспектива, една презентация на дейността и надяваме се на присъствието на господин кмета, който да връчи награди, възпоменателни знаци и други на заслужили деятели и на заслужили структури в този процес, който вече аз сега си давам сметка 90 години колко много са с едно нещо, което е най-хуманната дейност за спасяване на човешкия живот. Та... Значи Червен кръст прави всичко възможно да обучава хората в тези неща, които могат да се случат на море. Защото, вярвайте ми, много хора, отивайки на плажа, въобще не си дават сметка какво може да се случи. Ние, нали, казахме в началото, презумцията не може да се случи. Да, презумцията е, аз съм си платил чадъра, легото, почивката, аз трябва да се къпя в морето, ама морето не става за къпане, защото спасители дигне червен флаг и защото те дигне червен флаг, аз си вляза. Той ли ще ми каже? И оттам нататък тръгва проблема. Това българите ли го правят по-често или чужденците? Всички една го правят. Скова да... Не мога да дам превес на никой. Принципно човекът е такъв, какъвто е, независимо от къде идва. Но тук много, нали, трагични случаи с хора от вътрешността на страната. Даже миналата година имаше случки, дошле семейство на плаж, влязал мъжа да се такова и се удавил. Изключително неприятно. Това не бива да се случва. Истината е, че миналата година нямаме удавяне на охраняем плаж в работно време. Има тук 8 удавяния във Варненска област.
Но те са на неохраняеми. Извън работно време или неохраняеми плажове. Които стават проблем, сериозно. Така, ето сега, като говорим за охраняеми и неохраняеми, дават възможност неохраняемите плажове, нали, областните управители да назначат спасители там и да се направят, да се разкрият спасителни постове. Нещо изключително трудно и нещо, което също отнема от капацитета на функциониращи спасители. Защото като отидат хората там, те няма да могат да отидат на другото място. Ако това е, нали, липса на спасители, да, наистина появява се необходимост, но не и липса. Тези основни правила непрекъснато се разпространяват и по медии. Червен кръст издава листовки с така обозначаване и на нещата, които могат да се случат във водата. Тук във Варна ние от години правим някакво неща с такъв тип листовки. Аз даже в едно от предните ми идвания тук бях донесъл да ви покажа за какво става въпрос. Сега в момента нося най-последното издание, което обединява както правилата за безопасност, така и как се оказва първа до лекарска помощ, кои са опасностите при плуване. Илюстрирано е нещото със снимки, много добре направено. Тоест нагледно може да се види. Да. Всъщност това за до лекарската помощ, ако не се лъжа, преди го нямаше. Това новост ли? Или... Това е ново, защото принципно всеки един човек би трябвало да бъде наясно с тези правила. Те са абсолютно същите, които полагащия изпит, след като вземе, нали, шофьорски курс, изкара успешно и трябва да си изкара този курс за първа до лекарска, значи то е едно и също. Само че хората ги неглижират малко тия неща. Но нашата цел, нашата амбиция, нали, желание, въобще Червен кръст се стреми да не се стига до този момент. С тези, примерно ние тук правим листовки за ученици от 5 до 7, за ученици от 8 до 11 клас. С правилата за как да си окажеш помощ сам на себе си и как да можеш да окажеш помощ на другия. Защото един от принципите на водното спасяние е, че трябва първо да можеш да съхраниш твоята безопасност, за да можеш да бъдеш в състояние да помогнеш. Така е, наистина, да кажем, всъщност най-основното нещо да спазват първо указанията на спасителите, да не влизат при червен плът. Да се плува в охраняеми водоеми, да не се влиза след употреба прекомерна на алкохол. Сега, какво значи прекомерна употреба, аз не се наемам да кажа, но да не се влиза в непознати брегове, където, нали, не знаеш дъното, какво ки е. Да се спазва флаговата сигнализация. Много рано излезе тази година мъртво вълнение. Още през юни месец започна да се говори за това. На какво се дължи това според вас и какво всъщност важно да знаят хората при евентуално мъртво вълнение, ако попаднат в такава ситуация, от какво така, да внимават да се пазят? Казвате рано, аз не знам да има... Защото традиционно през август... Нали... Да, по-често излиза през август, ама мъртвото вълнение може да излезе по всяко време на годината. И с какво се различава то от другите такъв тип, нали, неща, които са опасни за плуващите. Значи представете си вълна, която идва и носи пясъчната маса от дъното към брега. Това нещо се случва през топлата част на годината, през студената част обикновено морето си взема пясъка, който е дало през лятото. Но представете си този пясъчен нанос, как застава и образува плечини. И представете си, че тази плечина не е равна, а има място в нея, обикновено с ширина около 10 метра, което е по-дълбока водата там. Вълната по тази причина не може да се оттегли равномерно назад, както е дошла, ами търси място на най-малкото съпротивление. И фактически плечината събира вълната и я връща през този проток, пробва, както ще го наречете, през това място, където се образува канал, перпендикулярно на брега, който отива навътре. Това точно е място, което му казваме мъртво вълнение. Що мъртво? Защото няма вълна ветрова, не се виждат зайчета, няма ги обичайните признаци, нали, на височина на вълната, но там на това място се концентрира възвръщателната мощ на вълната, която се отегля от брега. И обикновено това място е
не по-дълго от 2-30 метра, на някои места по-късо, отделни случаи над 50, с ширина не повече от 10 метра. Но проблема като попаднеш в това място е, че нали, инстинктивно ти решаваш да тръгнеш срещу течението, за да излезеш на брега. Това е невъзможно. Това те увлича навътре. Това те дърпа още повече. Това те дърпа навътре. Естествено, ако си подготвен да знаеш за какво става въпрос. Това би била адекватната реакция в този случай, да, да кажа. Или оставяш да те завлече там, където силата на това течение намалява и можеш спокойно да изплуваш настрани. Или още по време като те дръпни се опитваш да излезеш успоредно на брега, а не перпендикулярно направо към брега. Защото този опит е обречен на неуспех предварително. Така че човек, който знае как да се справи с това нещо, не е проблем. Другото нещо важно, което е такава вълна, тя не може да завлече на дъното. То не е водовъртеж, не е подводно течение. Това си е просто перпендикулярно на брега, течение обратно към морето, което е късо и което може да се преодолее да. С малко присъствие на духа и с малко, нали, ако предварително. И затова е хубаво тези неща. Напоследък се обръща много внимание. Аз адмирам всички медии, всички тези, нали, организации и структури, които акцентират върху тези проблеми, защото една десета от нещата, които се говорят, ако стигнат до съзнанието на хората, ще бъдат безкрайно по-малко отдавени. Най-малкото ще бъдат по-внимателни хората и с тези полезни съвети, които ни дадохте, господин Цеков. Благодаря ви за този разговор, за ценните съвети. Отново само да припомним днес какво предстои в седмицата на водно спасяване. Днеска по обяд, млад спасител, 12 часа, басейн Приморски, демонстрация на спасителни техники. Утре, четвъртък, 18 часа, градски плаж, състезание, градско първенство отворено за действащи спасители. И в петък от 10 часа през конференция в юнашкия салон с презентация на дейността на водно-спасителна служба пред тези всичките 90 години и с награждаване на заслужили личности и организации, които са внесли своя дял за развитие през всичките тези 90 години. Подобаващо отбелязване на юбилея. Благодаря ви, господин Цеков, отново. Желая ви успех.